Григор Димитров продължава с невероятно си представяне от началото на годината. Той записа 16-та си победа от 17 мача за 2017 година, след като победи с 7-6 и 6-1 Денис Истомин от Узбекистан и се класира за четвър финалите на турнира в Роттердам. За място на полуфиналите той ще спори с белгиеца Давид Гофен в повторение на финал от турнира в София от преди няколко дни. Матчът започна отлично за Григор Димитров, който постигна пробив още в първия гейм, след като доминираше в разиграването от самото начало. След това Българинът затвърди пробива печелейки на свой сервис и увели аванси на 2 на 0 гейма. Двамата продължиха да печелят подаванията си до 4 на 3 за Григор, след което обаче Стомин върна пробива и го затвърди с бърз сервис гейм за пълен обрат до 4 на 5. В крайна сметка се стигна до тайбрек, в който българинът отрази сетбол при 6 на 7, а след това спечели с 9 на 7 точки и 7 на 6 в първия сет. Във втората част Григор Димитров започна отлично с сервис гейм своя полза и веднага пробив след това затвърден с ново спечелено подаване по прекрасен начин за 3 на 0 гейма. След това двамата спечелиха своите подавания и се стигна до 4 на 1 в Полза на Гришо. Той постигна втори пробив за 5 на 1 в своя полза след продължителен гейм, а след това го затвърди за 6 на 1 за да триумфира като победител в срещата. Следва 4 срещу Давид Гофен, който е в петък. двамата се сблъскаха в финала на София Оупен през изминалата седмица, а българин заслужи 6-та си ATP титул след триумф с 7-5 и 6-4. В момента Григор води с 6 на 0 победи в преките двубой срещу Белгиеца.